Днес съм много щастлива да ви приветствам. Този път съм в Германия и за мен това е голяма чест днес. Защото, ще ви кажа честно, само преди 6 седмици дори не можех да си представя, че така ще изляза в ефир и ще ви представям днес компанията Vieda. Аз съм Елвира Лас. След няколко седмици ще навърша 50 години и вече много години съм в мрежовата индустрия, като в много компании съм била топ лидер. Но за съжаление, а може би и за щастие, по-скоро бих казала, се случи така, че преди 6 седмици взех, според мен, най-правилното решение в живота си и напуснах компанията, в която бях топ лидер, където първа в Германия получих автомобилен бонус. Но в един момент се случва, знаете, такава ситуация, когато усещаш, че си достигнал тавана, няма повече растеж и просто ти се иска нещо ново. И това ново нещо при мен се случи. Във Vieda дойдох неосъзнато. Знаете ли, много мрежовици, когато вече имат опит и са толкова добри, избират сами компанията, в която искат да се развиват. Vieda случайно влезе в живота ми и я опознавах, изучавах я в хода на работата. И колкото повече се прониквах с тази идея на Vieda, честно ви казвам, с всеки изминал ден все повече се удивявах и възхищавах. Това са и продуктите, това е и самият план, по който ни се отпускат възнагражденията. Но от себе си мога да кажа едно нещо. Винаги казвам, имам една такава теза, която не съм измислила аз, а съм я чула на времето, че бизнес, който не носи пари, е хоби. И в един момент осъзнах, че компанията, в която бях преди това, се е превърнала за мен в хоби. Там вече не се изкарваха пари, просто се носех, знаеш ли, ето така, по добре оттъпкана пътека. Стане ли, не стане ли. Влизаха някакви пари и толкова. Нямаше го този хъс. Нямаше ги тези горящи очи. Нямаше желание да изграждам екип. Но когато дойдох тук, както казаха хората, които ме познават отдавна, Боже, най-накрая отново се възроди. Най-накрая отново си с нас такава, каквато те познаваме. И мрежовият предприемач е преди всичко професия. И аз знам и съм повече от сигурна, че точно сега от другата страна на екрана седят хора, които може би не са особено щастливи в своя проект към днешна дата. И знаете ли, много от тях се страхуват да напуснат една компания и да отидат в друга, защото си мислят какво ли ще си помислят хората около вас. Ами по дяволите ще загубя авторитета си. Приятели, именно за вас искам сега да споделя една мисъл, която ме осени, когато напуснах своята компания. Мрежовият предприемач е преди всичко професия. Това е професия. Точно като готвач, лекар, шофьор и други такива. Понякога ще изкачат немски думи, подгответе се за това. И ако да кажем на един готвач в ресторанта не му е съвсем комфортно с ръководството, не му е съвсем комфортно с колектива, с който работи, и на всичкото отгоре не му харесва и менюто, по което трябва да готви, той остава в своята професия, просто сменя ресторанта или отива да работи някъде другаде. Нали така? Точно така. Същото е и с лекаря. Същото е и с шивачката, с възпитателя в детската градина. Приятели, ако не им харесва работата, просто сменят. Ако не им харесва работното място, но са в правилната професия, просто сменят работното място. Същото е и в мрежовата индустрия. Ако не ви устройва компанията, в която се намирате в момента, като мрежов предприемач, вие оставате в своята професия, но имате възможност да смените компанията. И точно това направих преди 6 седмици. Просто взех решение да премина в друг проект. Казвам се Максим Тройно, на 48 години съм и съм родом от Слънчева Украйна. Искам да разкажа малко за града, в който съм роден, защото всички хора, които се раждат в този град, вече им е предопределено с какво ще се занимават, когато пораснат. Защото това е град на металурзи и миньори, град Кривой Рог, чийто градообразуващ завод е огромния металургичен комбинат. 5 рудодобивни ГОКа, 45 мини, приятели мои. Днес работят само 10. Но когато аз навлизах в зрелия живот, работеха огромен брой мини и естествено, къде мислите, че отидох да уча?
Точно така, в Металургичната академия на Украйна. Завършвайки през 2000 година в град Днепропетровск, по разпределение се върнах в родния си град и разбира се попаднах в комбината Криворожсталь в прочутия Мартеновски цех. По професия млад специалист, по специалност леяр на стомана. Беше много трудно, беше изключително трудно да се работи, но знаете ли, Мартеновския цех калява, калява духа, калява волята, калява и възпитава в теб желанието да постигаш нещо повече. И знаете ли, за сравнително кратък период от време станах един от най-младите ръководители в комбината Криворожсталь, като вече на 28 години бях заместник началник на Мартеновския цех. Имаше всичко. Имаше признание, имаше добри пари под формата на заплата, но, приятели мои, мен самия ме нямаше. Мен нямаше в собствения ми живот, защото не виждах семейството си, не виждах как растат децата ми. Изцяло принадлежах на своя работодател. Живеех в комбината и в практиката ми като нает работник има един период от 45 денонощия, 45 дни от живота ми без нито един почивен ден, които прекарах в комбината Криворожсталь по време на ремонта на Мартеновската пещ. И знаете ли, разбрах, че започнах да се отдалечавам от семейството си, от децата си, от съпругата си, че не принадлежа на себе си и че трябва спешно да променя нещо в живота си. Благодарение на съпругата ми, която от 1998 година се развиваше в МЛМ индустрията и която методично ми предоставяше информация за тази невероятна индустрия, за нейните възможности и перспективи, през 2011 година, през 2011 година, взех съдбоносно решение за себе си. Напуснах работата си на трудов договор и се потопих изцяло в партньорския бизнес в МЛМ индустрията. От 2011 година започнах да се развивам в тази индустрия заедно с съпругата ми. Което е много важно, приятели мои. Разбира се, най-важният учител в живота ми стана безспорно моята съпруга, която имаше огромен опит в развитието в тази индустрия. Но аз разбрах за себе си, че това е много сериозен бизнес. Осъзнах, че тук, ако не си професионалист, няма да постигнеш големи резултати. И от първите стъпки започнах да се обучавам. Обучавах се при професионалисти в тази индустрия, които по онова време вече бяха спечелили не $1 милион. Именно техните знания, техните умения, техният подход към този бизнес по-късно ни позволиха и на нас да спечелим не $1 милион в тази индустрия. И знаете ли, това е нашия трети проект заедно, компанията VIA-EDO. В предишните два проекта постигнахме най-високите върхове, бяхме съветници на президента на компанията и в едната, и във втората компания. В последната компания, от която преминахме към проекта VIA-EDO, имахме огромна партньорска мрежа, над 46 000 партньори в повече от 50 страни по света. Тоест ние сме практици, знаем как се работи на терен, как се работи с хората на живо, гледайки ги в очите, защото неведнъж сме достигали до този максимален Олимп, към който вървим и днес с компанията VIA-EDO и водим със себе си нашия екип. Към днешна дата живеем в две държави. Това са Сърбия и Турция. Още през 2014 година напуснахме Украйна и се преместихме в Европа. 6 години живяхме в Испания. И знаете ли, днес живеем живота на мечтите, за който мечтаят огромен брой хора. Ние сме пътешественици, яхтсмени, водолази. Днес в нашия актив има 53 държави, които сме посетили, а в много от тях сме били десетки пъти. Така е. И ние искрено вярваме и винаги казваме, че задачата на лидера, най-важната задача на лидера е да пътува, защото пътуванията ни променят и трансформират и ние показваме нашия начин на живот. Най-важното е, че този бизнес модел, за който ще ви разкажа днес, приятели мои, уважаеми гости, именно този бизнес модел може да пътува заедно с вас. Днес се събуждате в Китай, утре в Малайзия, в други ден някъде другаде и вашият бизнес пътува с вас. Вие работите, винаги се намирате вътре в този бизнес. При това можете да работите 1-2 часа днес, а през останалото време да почивате. Утре можете да отделите 4-5 часа, за да засилите развитието на своя международен бизнес, а след това отново да почивате. И така, приятели мои, днес искам да поговоря с вас за компанията VIA-EDO, защото в тази компания дойдохме съзнателно, независимо от това, че в предишния проект бяхме втория по големина чек. И в нашата практика има резултати, при които сме печелили наистина огромни пари.
Нашият максимален чек в предишния проект беше 156 000 евро на месец, приятели мои. Ето така. Но, за съжаление, нашите пътища с компанията, с ръководството на компанията се разделиха. Тук ние разбирахме, че искаме повече, искаме развитие. За съжаление, компанията навлезе в период на стагнация и постепенно разрушаване отвътре, поради това, че компанията и нейното ръководство нямаха капацитет за растеж и ние взехме съдбоносно решение. Но това, което е много важно, приятели мои, преди да започнем като бизнес партньори в компанията VIADO, много дълго време тествахме продуктите на нашата компания върху себе си, изчаквахме ръководството на компанията, нашият мениджмънт, да сертифицират и легализират бизнеса в европейските страни, където днес активно се развиваме. Но това, което е много важно, ако днес гледате към MLM индустрията, ако избирате партньор, с когото да изградите стратегия за десетилетия напред, просто ви препоръчвам, приятели мои, препоръчвам ви много внимателно да проучите компанията VIADO, защото именно тук са съчетани основните критерии за избор на компания, за да бъдете успешни. Разбира се, на първо място това е много качествен продукт и в нашето семейство, в нашето обкръжение има огромен брой резултати от използването на нашите продукти. Всеки месец с огромно удоволствие купуваме продукти на нашата компания за себе си, не защото трябва, не защото го изисква маркетинговия план. При нас изобщо не е задължително да купуваме нещо, просто защото обичаме този продукт. Следващото, второто, това е, разбира се, ръководството, приятели мои, ръководството, което отдавна се е доказало, което днес води правилното развитие на нашата компания, на нашия съвместен бизнес, сертифицира и легализира все повече и повече нови страни, подготвяйки за нас и за вас все нова и нова почва за нашата световна експанзия. След това е, разбира се, трето, системата за възнаграждение, невероятната система за възнаграждение. Винаги съм казвал и ще продължа да казвам, приятели мои, че на MLM пазара във всяка продуктова компания има много качествени продукти, абсолютно във всяка. Но далеч не във всички компании, скъпи мои, има наистина страхотен маркетинг, който дава възможност още от самото начало да излезете на добър остатъчен доход. И това е много важно, приятели мои, защото MLM индустрията, MLM бизнесът, това е дългосрочна игра в дългосрочен план. И за да постигнеш първите резултати, трябва да поработиш определен период от време, доста продължителен, както показва нашия опит. Но в компанията VIADO още от самото начало, още в първия ден, ако имаш амбиции, ако си дошъл сериозно в този бизнес, ако си готов да действаш, да учиш и отново да действаш, можеш още в първия ден да започнеш да печелиш. Следващият, четвърти момент, това е факторът време. Много е важно, когато започвате бизнес. И знаете ли, можеш да влезеш във всяка компания, абсолютно във всяка, която е на 5, 10, 30 години и да се реализираш. Въпросът е само колко трябва да преминеш, какъв етап, колко време, колко усилия трябва да вложиш, за да се реализираш в онази компания, която отдавна вече е закрепила позициите си на този пазар, за която всички вече знаят, която не е нова за хората, чието продукти вече са изпробвани от огромен брой хора. И другия момент е, когато влизаш в нов, динамично развиващ се бранд, който е едновременно разработчик и производител и който тепърва излиза на нашите пазари, това е Евразийският регион, това са зоните на Митническия съюз, това са зоните на Европа, приятели мои, където сме легални, където сме сертифицирани, където имаме много качествено предложение за цялата общност. Това е много важно, приятели мои. И днес компанията VIADO от един вид стартъп се превърна в много силен играч на пазара на Евразия и има всички, приятели мои, абсолютно всички възможности и предпоставки да стане една от най-добрите компании в MLM индустрията на световния пазар. И разбира се, петият критерий, това е екипът, приятели мои. Това е фактът, че в нашата компания са събрани, без да се страхувам да го кажа, елитът на MLM индустрията. Това са хората, които знаят и умеят да изграждат този бизнес, които водят след себе си хиляди, десетки хиляди партньори, които не просто показват посоката, а самите те вървят по този път. Самите те постигат резултати и със собствения си пример показват, че всичко е възможно, приятели мои, абсолютно всичко. И днес, само 3 години след основаването на компанията VIADO и излизането и на пазара на Евразия, имаме огромен брой резултати, наистина огромен. Имаме
Стотици партньори, които печелят десетки, 30-50 хиляди долара. За 3 години имаме 5 доларови милионери в компанията, приятели мои. Само през изминалата година в компанията бяха раздадени 54 автомобила като бонус по автобонуса. И тези резултати, приятели мои, говорят сами за себе си. Преди всичко ще разкажа за себе си и много искам да споделя как дойдох в компанията, как се присъединих към асоциацията. И всъщност живея в град Курск. Аз съм майка, имам 2 деца, 4 внука, по-точно 3 внуци и 1 внучка. В мрежовия бизнес съм вече отдавна. По образование съм педагог, дълго време работих като директор на детска градина. След това попаднах в MLM индустрията и това стана съвсем неочаквано, спонтанно. Тогава още нямаше нищо. Това беше 1996 година. Всъщност миналия век, нали? И тогава много ми се наложи да се грижа за себе си. Пожелах винаги да бъда млада, винаги красива. И така попаднах в една козметична компания, която на практика преобърна живота и съдбата ми. И след известно време, когато направих квалификация там, достигнах нивото директор, доходът ми нарасна 10-кратно в сравнение с това, което получавах като директор на детска градина. И написах писмо за оставка. Тук ми завъртяха пръст до слепоочието и казаха: не си наред, от такива длъжности не се напуска. Въпреки че не беше много висока, но все пак беше доста интересна тук. И разбрах, че повече не искам да стоя на едно място, не искам да остарея в детската градина. И моят свят MLM бизнес започна. Започна много интересно. През това време бях на различни места в различни градове и държави. Реализирах се като ръководител на структури, имах големи организации и зад гърба си 4 мрежови компании. В общи линии аз съм предприемач и през това време, знаете ли, в живота ми, разбира се случиха много промени. Появиха се някакви лични амбиции. И стана ми интересно да постигам нещо, защото разбрах, че всичко в този свят зависи от мен, от моята нагласа. И така се случи, че през всичките тези години ту се връщах към традиционния бизнес, като отварях частни детски градини по системата Монтесори, например детски центрове в град Курск. Това беше интересно и аз в процеса на своята дейност забелязах, че при мен се появяват някакви цикли, 7-годишни цикли. И така е, ту съм в MLM, ту съм в традиционния бизнес. На наемен труд работих само в самото начало, но в същото време мога да кажа, че като цяло съм опитала всичко. Опитала съм всички видове дейности, имам представа за тях и към днешна дата разбирам, знам и искам да споделя с целия свят, че няма нищо по-добро от мрежовия бизнес. Но мрежовият бизнес също е различен и за това ще говорим с вас днес. Попаднах в асоциацията Двиеда случайно. По характер съм човек, който много бързо взема решения, запалвам се, умея да постигам цели и когато видях удивителния уред, наречен активатор, започнах да проучвам, започнах да гледам, отидох в YouTube канала, започнах да търся какви други продукти има в тази компания. Общо взето, много се увлякох, бях поразена от хората, енергийно заредени, с открити лица, млади, енергични. И това толкова много ме вдъхнови, толкова ме привлече, че реших да си намеря добър наставник, въпреки че всъщност не планирах да работя в компанията. И това беше на 13 февруари, когато дойдох в Виеда, а преди това буквално седмица по-рано намерих Кирил Кавязин-Ковязин. Много се радвам за това, много съм щастлива. Интуицията ми не ме подведе и разбирам, че това е наставникът, който работи с душа, отдава се изцяло на дейността си, обича работата си. И при мен някакси парчетата от пъзела се наредиха много силно и започнах да работя. Започнах да работя в асоциацията. Още през първия месец затворих квалификацията за директор и дохода ми към днешна дата надхвърли 350 хиляди рубли. Разбира се, това все още не ми е достатъчно, защото
дойдох тук от високи доходи, с доход над 500 хиляди рубли, но разбрах и усетих, че тук има просто огромни перспективи. Наистина просто огромни. Знаете ли, когато дойдох, не разбрах маркетинговия план и особено не го изучавах, но после се задълбочих, видях, чух резултатите и осъзнах, че тук наистина е много, много интересно, много перспективно. А Китай сам по себе си винаги много силно ме е привличал. С компанията се запознах преди около 4 месеца, през месец юли тази година, и целенасочено лично търсех подходяща компания за себе си лично на своите 42 години. Аз живея в град Тюмен, ще повторя, казвам се Гнезделев Евгений, щастлив съпруг съм, баща на 3 прекрасни деца и съм се занимавал с много неща в живота си, включително изграждане на кариера в големи руски, международни и транснационални корпорации. Изградих голяма кариера в отделите по продажби, от обикновен търговски представител до менеджер, който влиза в топ 3 на най-добрите служители на голяма американска компания в Русия, отговаряйки за няколко региона на Руската федерация. Имах десетки подчинени, командировки в чужбина, служебни чуждестранни автомобили и още много, много други неща. Но в един момент осъзнах, че не обменям равностойно своята енергия, опит, знания и ангажираност към работата като нает служител с това, което получавам в замяна. Защото тръгвах за работа, когато децата още спяха, връщах се, те вече спяха. И на своите още непълни 30 години бях на 27. Вече бях толкова уморен и изцеден като лимон, че дори не ми се искаха онези добри пари, които, т.е. по-точно исках ги, но дори нямах време да ги харча и пак бяха малко. И въпреки всичко, знаете ли, когато не се чувстваш щастлив, пълноценен, като подгонен кон, защото уж си началник, но си между чука и наковалнята. И точно в този момент попаднах на презентация на мрежова компания. Това беше декември 2010 година и тогава изобщо не мислех, че това ще се превърне в толкова сериозен вид дейност, че ще напусна успешната си кариера, ще се уволня след известно време, ще се занимавам само с това и ще стана успешен MLM предприемач. Ако някой ми беше казал това преди около 14 години, със сигурност нямаше да повярвам. Но знаете ли, сега със сигурност мога да кажа, след почти 14 години сътрудничество с MLM индустрията, че това беше едно от най-добрите решения в живота ми. Затова, ако днес сте дошли на тази презентация с нотка скептицизъм, с вас всичко е наред. Просто се задълбочете, разберете, останете до края, не отхвърляйте тази възможност, защото съм имал много ситуации в живота си, когато съм я отхвърлял и съм поставял егото си на първо място. Но веднага, щом започнах да разглеждам какви инструменти съществуват, за да живея по различен начин, разбира се, това не се случи просто така. Един добър приятел ме покани на тази презентация, на когото безусловно вярвах и знаех, че няма да се занимава с нещо несериозно. Надявам се, че и вас са ви поканили такива приятели, роднини или добри познати, на които имате доверие и които наистина искат най-доброто за вас. Знаете ли, за 13,5 години в предишната си компания, Vieda е втората ми компания, спечелих над $1 милион чиста печалба и създадох огромен международен екип. Разбирам как се изгражда този бизнес, какви са причинно-следствените връзки, защо някои хора идват тук и стават успешни, а други не постигат успех, нали? Тоест има много фактори. И когато търсех за себе си по различни причини, сега няма да навлизам дълбоко и надалеч в това, но на първо място за всичко има своето време и място, нали? И напоследък вече не можех толкова уверено, както преди 10, 12, 13 години, да говоря от сцената, че ако дойдете след мен в тази компания, ще можете също толкова бързо и толкова много да печелите пари, а дори и да ме изпреварите по доходи. И вече не можех напоследък да говоря така уверено, знаейки, че вероятността за това не е много голяма. И търсех компания, в която да може да се постигат изключителни резултати, като се правят прости и ясни действия с продукт, който е необходим на огромен брой хора, с продукт, който не трябва дълго да се обяснява или доказва. И
компанията, която да дойде в живота ми, която търсех това лято, трябваше от една страна да не е стартъп, а вече да е стабилно установена с международна експанзия, но и на пазара, поне на Руската федерация, и не само защото нашата компания е международна, за това ще говорим днес, и да има колосални перспективи за развитие. И знаете, който търси, ще намери. Днес си сътруднича с тази компания и имам доста добри резултати. За това ще разкажа малко по-нататък. Приветствам ви, приятели! Казвам се Елвира Давлетова, живея в град Сургут, Ханти-Мансийски автономен окръг. Вече около 20 години съм предприемач. Между другото, станах предприемач именно благодарение на мрежовата индустрия, дори без да осъзнавам, че точно мрежовата индустрия може да промени човек и изцяло да преобрази цялата ми дейност, целия ми живот. Много съм благодарна, че някога срещнах такова направление в дейността си. Разбира се, по-късно имах и традиционен бизнес. Вече повече от 15 години съм ръководител на агенция за недвижими имоти в град Сургут, както и успешен застрахователен агент. Имам 2 прекрасни дъщери, един внук и съпруг, който работи в Сургутнефтегаз. И много обичам това, което започна като мое хоби, но вече хобито ми се превърна в основна дейност, защото вече съм с квалификация регионален директор, на крачка от национален директор, ръководител на сервизния център на асоциация Вейда в град Сургут. И всичко това е благодарение на нашата асоциация, с която се запознах буквално преди около 5 месеца. Преди това работех в друга мрежова компания, но към днешна дата търсех възможности, защото това не ме удовлетворяваше. Да, възнагражденията не ме удовлетворяваха. Търсех възможности и ето на пътя ми направиха предложение, взех решение. Това беше през октомври. Ето през ноември открих квалификация директор, декември директор, януари директор, февруари регионален директор. И в края на февруари вече подадох заявление за откриване на сервизен център, за да осигуря доставка на продуктите за моите партньори, да, и разбира се, да помогна на своя град, на своя регион, така да се каже, защото чрез моя сервизен център към днешна дата получават продукти и Нефтеюганск, и Ханти-Мансийск. Днес изпратихме продукция чрез СЕДЕК до Ханти-Мансийск, Нефтеюганск, Когалим, Ноябърск и така нататък. Работата е много интересна, работа с хора. В момента имам 3 кабинета тук в сервизния център. Момичетата работят, провеждат срещи, преговори, някой си взема сауна в офиса. Тоест такава интересна работа имаме, да. И колко е хубаво, че асоциация Виеда днес е стартирана чрез MLM индустрията. Добре, ще се представя. Казвам се Андрей Бобришев. Аз живея в Нижни Новгород. Последните 14 години се занимавам професионално с MLM индустрията. Какво означава професионално? Аз не просто използвам продуктите на мрежовите компании, а директно създавам доходи. Най-големите доходи в своята професионална бизнес кариера съм печелил именно в MLM бизнеса. В традиционния бизнес съм похарчил повече пари, така да се каже. Това е моята лична история, но в мрежовия бизнес съм печелил доста сериозни суми. С нашата компания работя вече повече от 2 години и половина. Добре, женен съм, имам 5 деца, 3 сина и 2 дъщери. Затова, развивам се в различни сфери. И днес ще споделя една идея, която наистина е идея за милион. Защо мога да го кажа така? Защото поне 2 партньори в моята организация са спечелили около $1 милион за времето, през което работят с компанията. Десетки партньори са спечелили повече от 100, дори $200,000 за времето, през което работят с компанията. Затова това наистина е идея за милион. Казвам се Павел Коленок от град Калининград. Ще кажа накратко няколко думи за себе си. Кой съм аз? Както вече беше обявено в промото, наистина работих 20 години на трудов договор. Имам доста обширен трудов стаж. По образование съм музикант, барабанист съм. Свирил съм в професионални групи, свирил съм в оперен театър, имал съм дори такъв опит, свирил съм в военен оркестър, служил съм по договор в армията и между другото съм работил 3 години като оперативен дежурен в МЧС. Работил съм като шофьор на камиони, на автобуси, ходил съм на смени, ловил съм риба, бил съм рибар, а последните 4 години работих като автоинструктор в автошкола, преподавах теория. Тоест, защо ви разказвам всичко това? За да покажа, че имам доста богат опит в работата на трудов договор. Но през цялото време търсех някакви варианти
къде и как бих могъл да намеря още някакви доходи. И един ден просто стигнах до разбирането, че работата на трудов договор не отговаря на някои от моите изисквания. Какво имам предвид? Имам предвид, че работата на трудов договор е ограничена, има свой предел по отношение на доходите. И най-важното, което за мен лично беше като острие при работата на трудов договор, е, че ако работиш, получаваш пари. Ако не работиш, не получаваш пари. И разбира се, постоянно гледах в посока на бизнеса. Мислех си, че ако искаш да печелиш добре, трябва да се занимаваш с бизнес. Но не знаех как да направя това. Нямах особено финансово образование, нито опит в продажбите и подобни неща. Тоест бях много далеч от всичко това. Но по волята на съдбата, по Божията воля, преди 2 години се запознах с такова явление като мрежовия маркетинг. Дори не беше преди 2 години. Не е правилно, не беше преди 2 години. Това беше някъде малко повече от година, когато се запознах с една компания. Това беше друга компания. Няма да я назовавам сега, няма смисъл в това. Престоях там само няколко месеца и съм благодарен на този период, защото именно тогава се запознах с явлението мрежов маркетинг и разбрах, че именно тук ще намеря положителни отговори на тези мои въпроси, че след известно време мога да изляза на остатъчен доход. Това е когато вече можем да не работим, нали, а доходът продължава да постъпва. И изобщо, като се задълбочих в темата за мрежовия маркетинг, осъзнах, че това е, няма да се побоя да го кажа, гениален финансов модел. Въпреки че преди това, знаете ли, бях изключително скептично настроен към мрежовия маркетинг. Аз по принцип съм такъв човек, доста скептичен, доста задълбочен, трябва всичко да проверя, да препроверя. А сега, моля ви, сложете плюсче в чата, кой от вас също като мен е бил скептичен към мрежовия маркетинг и не е вярвал особено в това? Или може би сега сред нас има хора, някой е поканил някого, вие сте дошли да чуете този ефир и имате такова отношение. Мислите си, че мрежовият маркетинг е нещо, което не е особено сериозно? Има ли такива хора? Просто ми е интересно. Такива какъвто всъщност бях и аз преди известно време. Да, приятели, тези от вас, които вече са партньори, които вече са в мрежовия бизнес, но преди това също са били скептични, ако имате такъв опит, сложете плюсче. Мисля, че това е доста стандартна ситуация. Много хора, всъщност всички ние живеем под властта на стереотипите. И често се случва така, че човек е пробвал нещо някъде, не му се е получило много добре или се е сблъскал с некачествен продукт или с някоя несериозна компания. Нещо е оставило неприятен вкус и после той пренася това върху цялата индустрия. И знаете ли, ето, аз обичам такова сравнение. Мрежовия маркетинг е много общо понятие. Има такова понятие, кое е обществено хранене, нали? Но ще се съгласите, че има, знаете, ресторанти с звезди Мишлен, има по-обикновени ресторанти, има кафенета, има, да речем, шоколадница, нали? А има и някаква ужасна закусвалня на изхода от някой отдалечен град, където вместо салфетки има тоалетна хартия, извинявам се, нали? Усещате ли разликата? И всичко това е обществено хранене. Но ние все пак не смесваме всичко в едно, нали? Разбираме, че има различни видове организации, нали? В мрежовия бизнес е същото. Истинският мрежов бизнес, когато компанията е сериозна, когато е стабилна и предлага качествен продукт, това винаги е история на успех за човека, който реши да работи с нея. Затова, след като се запознах с мрежовия бизнес, но маркетинговият план на онази компания не ми допадна. Все пак дойдох в мрежовия бизнес заради парите, няма да крия този факт. Да, мисля, че това е нормално. Тоест аз търсех именно пари, търсех именно доход и всъщност го намерих. И така се случи, че миналото лято се запознах с компанията Vida. Не се включих веднага в процеса. Запознах се с компанията, така може да се каже. Поръчах си някаква продукция, тези очила, които сега са на мен, и стелки. Това беше първото, с което се запознах. Малко по-късно ще поговорим за това. И получих първите си резултати. Постепенно се ориентирах в информацията, постепенно разбирах маркетинговия план. Имах много голямо натоварване. Тогава работех като инструктор и работех по 12-14 часа на ден, но въпреки всичко все пак намирах време да се ориентирам, да разбера нещата. И вече към есента започнах да се потапям по-дълбоко в процеса. Започнаха да се появяват първите ми партньори. В началото на ноември отидох в Москва на нашия двудневен форум на компанията Веда и там бях буквално в такъв положителен шок. Все пак такива глобални събития разкриват това разбиране, защото през тези 2 дни просто получавах изчерпателна информация, когато ми разложиха този бизнес буквално на атоми. Просто разбрах каква е тази компания, какъв е мащаба и когато се върнах в Калининград, просто напуснах работата си.
Освен това, знаете ли, аз го бях планирал. Разбирах, че сега би било правилно, знаете ли, може би по-разумно първо да увелича малко доходите си в мрежовия бизнес с компанията, а след това вече да премина, когато тези доходи се изравнят, да има някакъв баланс и тогава вече да напусна работата и да се потопя изцяло. Но бях толкова впечатлен, толкова се потопих и разбрах нещата и видях възможностите, именно тези възможности, които предоставя конкретно компанията Vida, че осъзнах, че няма смисъл да губя по 12 часа на ден, защото тук перспективите са по-големи. Просто един ден седнах и си зададох въпроса: Павел, всъщност ти какво искаш? Ако искаш успех, ако искаш големи доходи, ако искаш да живееш живота, за който мечтая, да имаш пари, то този вариант е да се занимаваш с партньорство в компанията Vida. Наемната работа не ми дава това. Тогава защо да отдавам цялото си приоритетно време на наемната работа? Това беше амбициозно, може би дори рисковано, но го направих. Напуснах наемната работа и се потопих изцяло в бизнеса на Vida, за което, честно казано, не съжалявам, защото още първия месец достигнах доход от 150 хиляди. Тогава вече се появи онази увереност и стабилност. Моите близки малко се успокоиха, защото макар семейството ми да ме подкрепя, все пак имаше моменти на напрежение за съпругата ми, тъй като тя осъзнаваше риска. Но съм и благодарен, че просто ми повярва. Казах и: моля те, Надюша, довери ми се. Не знам какво правя. Ето го. И така, в крайна сметка, на 5-тия месец от активната ми дейност, затварям квалификацията директор и излизам на чек от 300 хиляди. Това е моята кратка история. Защо реших да разкажа толкова подробно за някои моменти? Аз съм именно този човек, който идва от наемен труд. Когато разговарям с хора, често се сблъсквам с това, че те казват: разбира се, при вас всички са някакви успешни, защото всички са мрежари или са от бизнеса, или са от някъде другаде. Тоест, всички са някакси късметли, успешни, опитни и затова имат такъв успех. Аз им казвам: аз съм човек от народа, така да се каже. Да, не съм мрежар, никога не съм бил в продажбите, не съм се занимавал с бизнес, аз съм направо човек на наемен труд, наемен служител. Затова ви разказах малко по-подробно за това. И с това искам да кажа, че при желание и стремеж всеки човек може да постигне успех. Поздравявам всички! Нека започнем с този слайд. Позволете ми накратко да се представя, буквално с 2 думи да разкажа за себе си. Казвам се Константин, фамилията ми е Гавриленков. Родом съм от град Набережни Челни. Тук съм се родил, тук живея и сега ето така ще седна малко. Тук съм се родил, тук живея, женен съм, имам 3 деца, всички от една жена. И аз, по принцип, през целия си живот мечтаях да стана автомонтьор. Тоест изобщо нямах никакви мисли за предприемачество, за MLM, въобще никак, нали? И така че аз мечтаях да бъда автомонтьор и моята мечта всъщност се сбъдна. Чрез познати ме уредиха на завода за силикатни тухли, този, който е в Набережни Челни. И там работих като монтьор 3, 4, 5 категория, после станах механик, после станах началник на гаража и следващата длъжност, на която трябваше да ме назначат, беше длъжността главен инженер. Ето тук. И всъщност всичко вървеше натам. И живота вървеше нормално, всичко беше наред, нямаше никакви въпроси, но случи се ситуация в страната и започнахме да получаваме заплатата си в продукция от завода, в който работехме. Съответно, много хора на моята възраст са минали през тази ситуация. Напишете кой е получавал заплата в продукция от завода, където е работил. Така. И съответно ние също започнахме да получаваме по този начин. Още веднъж работех в тухларна, съответно получавах заплатата си в тухли. Имах 2 варианта какво да правя с тези тухли. Опитвах се да ги пържа, да ги варя, не ставаше. И имах само 2 варианта. Или да ги давам на прекупвачи по-евтино, или някак сам да ги продавам. Това е. Тоест, понеже транспортът беше в моите ръце, реших, хайде да пробвам сам да продавам. И така, графикът ми на работа изглеждаше приблизително така, да. Ставах в 5 сутринта, в 6 вече бях на работа, работех до 7 вечерта, после товарехме камионите и тръгвахме на 200-300 км някъде към селата, там продавахме тухли, връщахме се от дома към 2-3 часа. Вече сутринта, да. Ставах в 5 и отивах на работа в 6 и такава въртележка имах постоянно. Но затова успях да реализирам своите тухли, реализирах тухлите и на шофьорите, после дойде момента да купя завода и това се превърна в моя бизнес. След известно време вече имах такива везни. Тоест, какво да правя? Или да чакам да стана главен инженер, или да отворя собствена компания. Аз избрах второто. Отворих собствена компания и от 2002 година заемаме водеща позиция на пазара.
Тоест около 90% от къщите, които се строяха в Татарстан, на бережни челни, да, са оттухли. И всичко това минаваше през мен. Такъв беше случаят. Тоест аз карах тухлите там, по друг начин беше невъзможно. Тоест такъв беше моя бизнес, ако трябва да обобщя, нали? И така, от този бизнес през 2012 година преминах в сферата на MLM. Сега малко по-късно ще поговорим, ако някой има някакви предразсъдъци към MLM или нещо подобно. Тоест аз всъщност не знаех, че отивам към MLM. Нали? Просто един мой приятел ми каза, виж Костя, моя партньор в тухлата ми каза, Костя, не има една тема, приятели я използват, ами трябва да поработим по нея. Аз му казах, я върви по дяволите с твоята тема, с която трябва да се занимавам, нали? И го отпратих, тъй като ми е приятел, имах право на това. Но след известно време той дойде при мен отново и ми каза 3 въпроса, 3 предложения. Каза, разбрах всичко, има пари, трябва да опитаме. И за мен ключовото беше, че той се е ориентирал. Защото ако трябва да съм честен, аз съм мързеливец, не искам сам да се задълбочавам в нещо. И ако има човек на когото имам доверие, и той се е ориентирал, тогава за мен следва прост въпрос. Какво трябва да се прави? И това е. Той ми казва, трябва да купим франчайз за такива пари и продължаваме нататък. Така се запознах с първата си мрежова компания, в която, между другото, работих 12 години. Постигнах там най-високите върхове, бях член на стратегическия съвет, член на традиционния съвет, получих BMW X7 като автомобилна награда. Ето, между другото, тук на снимката я получаваме, нали? И всъщност всичко щеше да е наред, всичко щеше да е добре, ако в един момент компанията не беше сменила посоката, не беше променила курса и хората в екипа ми не бяха спрели да печелят пари. А това всъщност, както може би знаете, за мрежовия бизнес има доста пагубно и негативно въздействие, нали? И ако аз все още имах някакви пари, то хората в екипа ми нямаха. А за мен ключовият момент е хората да печелят. И започнах да мисля, започнах да търся. Това ми отне около 2 години, грубо казано, нали? И стана така, че през месец юли тази година ми предложиха едно наистина много интересно и перспективно сътрудничество с една огромна и добре позната китайска асоциация за промотиране, за да им помогна да популяризират именно техния нов продукт на руския пазар. Ще кажа веднага, никога не съм разглеждал стокови компании като бизнес възможност за себе си. Никога изобщо. Още веднъж това е моята втора мрежова компания. Първата мрежова компания беше 12 години, тя беше в сферата на услугите, да, и никога не съм разглеждал стоковия бизнес. Защо? Причините са 2 и са много прости. Първата причина. В моето обкръжение нямаше хора, които в стоковия бизнес да печелят повече, отколкото аз в онази компания. Просто нямаше такива. Нямаше и толкова. Тоест, ако там няма такива хора, значи аз смятам, че там е невъзможно да се печели. Това е. Защо ми е тогава? И втората причина е, че когато отидете при тези приятели, най-вероятно виждате от тях вкъщи складове. Ето складове с продукти, тук стоят, там стоят и там стоят. И това е вярно, защото в повечето компании има определени изисквания, които трябва да се изпълняват, а именно задължителна покупка на някакъв продукт за себе си на месечна база. И точно това води до презапасяване и превръщане на апартаментите в складове. Не ми харесваше нито първия вариант, където няма пари, нито втория вариант, при който домът ми става склад, затова не ги разглеждах като опция. Но когато разговарях с моя партньор, приятел, който ми направи предложението, той ми каза отново прости неща, нали? И аз реших да заема място и да започна да си сътруднича с тази компания. И ето през призмата на преживяното, това беше 13 юли 2024 година, да, и през призмата на преживяното вече 9 месец си сътруднича с тази асоциация. Ще ви представя днешната презентация. Международният директор Кирил Карязин, ваш смирен слуга. Каква е тази квалификация, какъв е този статус, ще ви покажа директно в цифри. Предприемач, щастлив съпруг, с моята съпруга Натали имаме общо 4 деца. Професионално се занимавам с мрежов бизнес от 2013 година, т.е. вече започна 12-та година. Международен екип, широка първа линия, това е панацеята в мрежовия бизнес и аз продължавам да я разширявам. Сътруднича с асоциация ВЕДА вече 10 месец от 16 юни 2024 година.
Още на 5-я месец в бизнеса постигнах топ квалификация, интернационален директор и доход над $10 000 само за 5 месеца. Съответно, за последния период, тук на 5-я месец, доходът надхвърли $15 000. Тоест, това не е просто някакъв еднократен резултат, а наистина стабилно нарастващ. Този резултат се дължи на голям брой, дори бих казал огромен брой хора, които наистина печелят достойни пари. Ще ви разкажа повече за това по-нататък. 2 автоматични бонуса като цяло в индустрията на мрежовия маркетинг по време на моята професионална кариера. Асоциация Вида не е първата ми компания. Тоест, зад гърба си имам солиден и качествен опит. Интересен път, различен път. Но въпреки това, вторият автобонус вече е от асоциацията на стойност $47 000, който получих тук на 5-я месец, а в интернет пространството можем да се срещнем под едноименното ми потребителско име Кирил Кавязин. Ето една кратка мини презентация. Ще разкажа за себе си, че съм в мрежовия бизнес отдавна. Вече повече от 25 години се занимаваме с мрежов бизнес и всичко хубаво, което имам в живота си, се е случило благодарение на мрежовата компания. Много пъти съм била в чужбина, повече от 100 пъти. Имам жилище, имам не само жилище, като цяло имам всичко е наред. И всичко това е благодарение на мрежовия бизнес, защото съм завършила 2 института, юридическия факултет и историческия факултет на Алтайския държавен университет в град Барнаул. Въпреки това попаднах в бизнеса за мое щастие, още в доста млада възраст. И животът ми потече в съвсем друга посока. И всъщност вече станах професионален мрежовик. Цял живот работя за себе си като предприемач. Мрежовия бизнес е чисто предприемачество, ще ви кажа. След ден да поговориш с мен, това е всичко. Моля те, изгледай презентацията там, Илнура, изгледай я. И аз като че ли казвам, добре, пращай, само да ме оставиш на мира вече. Тя ми я прати, а аз веднага забравих, нали? После това тя, хайде, прати ми. После си мисля, добре, ще вляза веднъж, влязох, а Илнур толкова спокойно там, здравейте там, тили, траливали. Гледам си часовника, времето, уебинарът е 45 минути. Мисля си, айде бе, 45 минути, какво ще ми разкаже той там, на какво иска да ме научи. И въобще, не ми е интересно. И аз го забравях. И въобще тя ми пращаше, погледни. И накрая, точно тогава беше един ден, неделя, както си спомням, но не помня датата. И тя ми казва, чуй, сега ще има Zoom, моля те, ако ме уважаваш, изгледай уебинара точно сега, за да те видя там. Но честно ще ви кажа, вече просто капката дълбае камъка, в моята каменна глава, в железобетонната ми каска вече се беше появила дупчица. И вече започнаха, разбирате ли, вече просто от спортен интерес наистина. Какво пък същото? Помислих си, добре, за какво е събрала 80 души? Това е съвсем друго нещо. Мисля си, хайде да видя. Наистина, няма да ми стане нищо от това. И така, отворих този телефон, пуснах го и се разхождах из кухнята, върших си нещата. След 15 минути ухото ми започна да се обръща към този ефир, а после седнах и буквално зяпнах с отворена уста. Гледах всичко от началото до края. Там имаше въпроси, отговори, всичко. И точно от този момент аз и се обадих и казах. Точно така беше. Казах, Лиляна, мога да ти кажа само едно. През последните десетилетия това е най-добрият маркетингов план, който съм виждал в живота си. Това е най-доброто изобретение, което са направили китайците. Сега разбирам защо компанията е на първо място в света по темпове на растеж. Точно си спомням как го казах това. Сега разбирам защо си спечелила 6 милиона. Сега разбирам защо Андрей и Илнур. Андрей Бобришев беше в моя екип, аз, извинявай, го учех да работи и му бършех сълзите от мрежовия маркетинг. Както ние се шегуваме по-приятелски, разбирате ли? Разбирам защо така. Вече не се изненадвам защо се случва такъв срив на всички тези шаблони и всичко останало. Разбраха в какво е техният успех. Защото тук се получи симбиоза, уникален симбиоз и едва ли ще се появят такива компании през следващите десетилетия. Това е единствената компания, която намери компромис между дистрибуторите и самата компания. Това не е компания с ген на подчинение, разбирате ли? Това не е компания с куп скрити капани. Това е компания, която просто хора е намерила компромис. Хайде, момче, момиче, жена, мъж, ще ти платим толкова пари, но и ние ще спечелим толкова. Ето за това, ето заради това, аз и веднага, буквално на момента, хора, в един миг, просто ми превключи мисленето. Това е, веднага заобичах Виеда. Как се влюби? Просто при мен всичко, знаете ли, всички парченца на пъзела си дойдоха на мястото.